Yeah, Maxima. Bitch. Yeah, Maxima. Maxima. Yeah, Maxima. Здравейте, мили мои петелчета! Извинявам се. Така, Хелоуин наближава. На първи, ако не знаете, да знаете. Аз исках да направя някакво видео за Хелоуин. Разбира се. И се чудех какво да е, И свикам някакъв грим, после свикам пък с грим съм меко казано зле. Затова няма как. И свикам бе някакъв костюм мога да изработи с моите две калпави ръце. Викам чакай да видя какви костюми има в интернет, нали, на вещици или на нещо по-така известно. Казвам ви... Двата костюма, които просто ми излезнаха. Да. Аха, да. Като по-пълният човек, който съм аз, просто трябва да изработя нещо. И това ще включва и грим, и костюм. Макс, please don't, Jesus, hello, hello, hello. Ами, като цялостен вид на вещица, не знам защо. Просто така ми дойде. Както иде, да започваме! Нямам си абсолютно никаква напреслава дали е по-правилно да започна първо с костюма или с грима. Обаче ще започна с грима. Може ли само да ни грезиш? Не кабела. Макс. Hello. Thank you. Не знам кое е по-правилно, но ще започна с грима поради проста причина, че костюма, който съм замислила така да кажа, ми се струва доста лесен. Надявам се наистина да е лесен като направа. Затова искам да започна с по-трудната част. И знаете, пак казвам, много съм зле с грим. Така че не очаквайте нищо вау от мен. Благодаря ви предварително. Така, това ще го правя на един път. В смисъл, това нещо сега, ако не го направя сега, няма стане. Дали да не взема огледало? Чакайте да взема огледало аз. В момента толкова ме е страх, че имам чувство, че не знам какво ще правя, пък просто ще си правя една черта на лицето. Окей, между другото това е така макефи, даже смисъл странно ли е? Така, първо да започнем с коректора, защото искам цвета много хубаво да изпъкне, защото аз нямам от тия face paints, където смисъл се използва специално за лице и затова ще използвам пигмент и при мен ще е доста сложна работата. Ама като цяло искам да видя дали мога да направя някакъв костюм, който не е толкова зле като уния, дето преди малко ви показах, от това просто, което имам вкъщи като цяло. Така че, да. Нарочно слагам повече коректор, за да може доста да се различава едната ми част от другата. Ама това мисля, че е логично. Не се притеснявам много-много за тая линия, дори да я направя нещо, винаги мога да се оправя. В смисъл това е просто горе-долу да знам къде ще е това цялото нещо. Никаква представя си нямам какво правя надолу и се надявам да не е много зле. Този бритон! Този бритон! Хъс! Трябва да видя някаква фиба. Чакайте малко. Заминавам за фиба! Сексабилът е истински. Хъс! Ана! Турих черно! Всичко е точно и нищо не е точно. Маркай ми котенце. Абе, само аз се чувствам много по-комфортно да използвам пръстите си. Отколкото блендъри, четки и някакви такива работи, не знам. Нормално ли е или просто това е, защото аз не разбирам как да ги използвам другите неща и затова не мога да ги използвам. Мисля, че изглеждам брутално яко. Така, следваща стъпка. Взимам малко бяла боя или там както се казва. В смисъл, то е бяло такова принцип, за съвсем друго се използвам, но аз като човек дет нямам. Сега няма да мога да го сложа ли? Е, разбира се. Искам просто да го направя по-светло,
за да може цвета много повече да каже здравей, тук съм, да знаеш, да не му си забравила, нали? А, това ни... О, косата ми останалеш! Така, това ни помага, кой знае колко, даже изобщо. Well, не. Не! Не! Сега, тук идва моментът на истината. Ще стане ли нещо или няма да стане нищо? Хело, ще стане, обаче ще ми трябва доста време, за да го направя. Доста време. Доста време. А, затова няма да... О май гот, тениската ми стана леш. Вижда ли са? Всичко е точно. А, просто ще се върна като е готово, защото няма смисъл. До тук направих толкова. Това мисля да го довърша, използвайки ония bubble wraps, където... сега ще ви го покажа като цяло, за да мога да сложа черно и кафяво малко по това, за да изглежда като, нали, застарено лице. Нещо. Абе, не знам как ще го направя, ще видим сега. Иначе тази страна просто единствено ще си направя някакъв грим, абсолютно напълно обикновен, най-обикновеното нещо, което да е. Което да има. Трябва да довърша тая черната линия, където е. И ми се направя малки такива се едно, че защито, де да знам. Абе, сега ще го видим заедно как ще го направим. Да си дохвана пак бретона, че тръгна да си тръгва. И между другото, нарочно сложих малко в косата ми, за да може да са бленне добре и на ухото си също надолу и назад. Не знам абсолютно какво съм направила, но то косата ми ще е пусната, така че не е кой знае колко голям проблем, нали? Така, ето сложих малко черно на това и просто ще... че му трябва малко повече от това. Така, използвайки същия молив, който нарисувах чертата, мисля, ето тук, ето така да направя се едно черево черно. Няма логика. Да. Мисля, че изглежда окей. Okay. Не знам за вас. Ред на веждите, по-точно тази, мисля да я направя така и тук да е фил, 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 фил. В смисъл, някакво да е странно, защото смисъл... Не знам. Така го чувствам. Какво да направя? Веждата мисля, че стана топ. Направих и чертичките, отдебелих и тази черта. Мисля, че тази страна ще оставя така както е, защото ми харесва. Разбирам в момента тук, що че съм накриво малко, ама няма значение. Аз съм крив пърсън, така е. Тук, що казах, крив пърсън. Крив човек исках да кажа, както и да е. Така, тази страна се правя по възможно най-семплия начин, който мога. Който е почти нищо. И се връщам да продължаваме с костюма и така нататък, и така нататък. Това е лицето ми. Почваме да работим върху костюма, който реално ще е доста семпъл. Трябват ви две, три неща общо. Тиксо, четири неща. Тиксо, чували, дрехи, които са по-стари, както и една ножица. Първо взимаме един чувал, съжалявам за шумоленето. Така, ще го разрежа на две, обаче ето така, за да може да стане по-дълъг и по-широки. На време, защото аз съм бая широчка и ми трябва широки чували. А сега в чувал, който изглежда така, трябва да имаме чувал, който изглежда бум! Ето така. За да може, използвайки двойно залепещо се тиксо, да го залепим ето така. Сега, от вас вече се зависи колко ще е отпуснато, но имайте на предвид, че след като го залепим, ей това където и ще го правим на ленти. Сега ще ви покажа точно какво имам на предвид. Аз ще си нарежа лентите преди да го залепя, защото ще ми е доста трудно после да го, след като е залепено, да е нарязано. Ама вие си решавате сами как ще ви е по-лесно да го направите. Ако искате, може да го направите абсолютно цялото и след това просто си го залепите. Аз ще си го правя, ще си го залепвам. Не знам защо. Реално не знам защо. Просто така съм решила да го направя. Окей. Така, сега като цяло трябва да почне... Ша се оттрепа. Трябва да почне да имате нещо е такова. И просто продължавате надолу. Може да го направите колкото си искате да е...
На гъсто? Това дума ли? На гъсто, да. Да. Може да правите колкото искате на гъсто надолу. Аз ще го направя доста, плюс ще си сложа ето тука, на ръкавите, както и по краката, за да може да е цялостно такова. Общо взето реших, че ако ги накъсвам с ръцете, самия чувал изглежда по-набръчкан и стар, отколкото ако го режа с ножица или нещо от този сорт, защото изглеждат малко прекалено перфектни, а ние искаме да не изглеждат толкова перфектни. Затова просто реших, че с ръцете най-добре е просто така да ги накъсвате. Най-вероятно просто ще ги направя и тогава ще ги залепя на себе си, защото току-що се изгорих. Току-що се изорих около... Изорих. Да, около половин час, опитвайки се това нещо да го накъсам, докато е върху мен. Отзад си нямам абсолютно... О май гот, изглежда много зле отзад, ама това е защото аз просто искам да ви покажа как да го направите. Вие вече можете да го направите много по-добре, може даже да си махнете тениската и да я направите прямо на земята или нещо от този сорт. Аз да си махна тениската и да я правя на земята, докато снимам видео за YouTube, няма да е много красиво. Затова по-добре да не е. Исках и да забравих да ви кажа, че тук просто сложих малко кафеви сенки с малко златисто такова. Просто червило и... спирала? Да, и спирала. Оле, не, и спирала. В смисъл, лицето ми не е хубаво, колкото един професионален гримьор би го направил. В смисъл, като цяло, общо, всичкото. Но като за моите две леви... скапани ръце, мисля, че е доста добре, честно казано. Аз продължавам да го правя това, вече като съм изцяло готова, ще се върна, за да може да сложим коса. Оле, аз трябва да измисля шапка, знаете ли ви, Тара? Или без шапка? Ще видим как ще е без шапка, ако е много зле, тогава ще сложим шапка. Реших, реших да го оставя само отгоре, защото така или иначе самия ми грим е се едно, че вещицата в момента излиза, смисъл, че се появява тя в момента. И затова не искам да е изцяло вещерско, за да може да изглежда се едно, че наполовина все още не съм се трансформирала в вещицата. Това няма... Да, надявам се да ме разберете какво се опитвам да обясня, защото просто се отказвам понякога от обясненията ми. Така, сега отивам да си взема косата и да видим какво ще правим за горната част на главата ми. Това е цялата коса, която имам. По принцип е в много по-хубаво състояние, обаче просто я бях изоставила така самотна. Между другото, от топ цени имат много яки работи. Те ми пратиха тези. Сега ще видим как ще изглежда на моята коса и как точно ще я направим, за да може да се вписва в цялото такова, защото проблема ми с тези екстеншени е, че изглеждат прекалено добре. Моята коса е изтощена, а те не са изтощени и не се вързват изобщо с главата ми, ама сега ще мога да го направя в смисъл да изглежда малко по хайляк, както се вика. По принцип не съм човек, който разбира от екстеншени или някакви такива работи за мен. Оо, това къде отиде? Оо, това се е тръгнало, няма нищо, го правим след малко. И мисля, че ако ги редувам, в смисъл да е розово-лилаво, ще се смесят най-добре, защото нарочно не искам да ги реша, защото все пак, нали, трябва да съм вещица, пък вещица се съмнявам, че имат много сресани коси, да кажа честно. Окей, това сега ще е сложна работа. Добре. А, не. Ох, ау, о! Знаете ли какво? Викнете си втори човек, когато правите такива работи. Не е лесно сам. Не е лесно. Окей. Хух! Ох! Ох! Така. Първи екстеншън много зле сложен, но това не е от значение. Сега. Да сложим втория. Който ще е лилав. Между другото, ако гледам направо, снимам с телефон, камерата ми се пада по-вдясно, де-факто е тук, е така, на където соча. И затова, ако гледам себе си, изглежда се едно, че гледам някъде другаде. Иначе трябва да гледаме и така в страни. И е странно, в смисъл странно, да. Между другото, когато за първи път ги получих тия екстеншени, защото аз никога през живота си не бях имала екстеншени, и ги гледам и си викам, абе, това чудо, как се слага в главата? И после се знаех, че тия трябва първо да ги шлокниш, после ги забиваш в скалпа си направо, за да ни изхвърчат по някоето време. Ау! Ау! И после просто защипваш.
Така. Почнахме да приличам на тотален идиот. Абсолютно да. Аз съм си идиот по принцип, сега просто ще приличам повече на идиот. Много зле е сложни. Ама мисля отгоре по някакъв начин да сложа чували, за да може да е насякъде, нали, някакво такова, де да знам. Някак си просто да сложа някакъв тип, някакви такива парчифунти, да може да се върза. Беседаш ли как ще мога? Защото шапка нямам. Абсолютно никаква такава подобна шапка нямам. Митко има някакви такива рапърски шапки, където се водят. Аз не използвам шапки и нямам шапки. И просто нямам... Окей. Чакайте да се концентрирам, че тук е сложна работа. Причам на тотален идиот, what the fuck. Окей, не осъзнавам колко всъщност са дълги тези работи. Да, знам, че моята коса се откорява адски много. Наясно съм с това нещо. Ама извинявайте много, след толкова много боядисвания и не знам си какво е и аз друго съм ми причинявала на горкичката ми коса, поне вие знаете, дед ма гледате в TikTok. Няма как да е толкова здравословна, просто невъзможно е. Ако има някакъв шум, извинявайте, обаче просто климатика работи, защото я наистина ще умра от студ. Просто ще умра от студ. О, това тежи. О, да! Hello! Окей, не изглежда чак толкова... Не изглежда толкова зле. В смисъл, изглежда много зле, защото просто моята коса е леш, но пък не чак толкова зле. Де да знам, поне аз така си мисля. Сега. Това цялото нещо трябва да го топирам, за да може да изглеждам рошава и много зле. Иначе... Сега отивам да взема един гребен и почвам да топирвам. Все едно, че утре няма да дойде. Значи тая коса е толкова хубава, че не мога да я топирам, защото веднага се разваля. Топирването се разваля. Окей, мисля, че това изглежда топ. В смисъл, не знам дали ви изглеждам на вещица, но чакай. Чакай. Изглеждам ли на вещица? Като цяло това беше от мен за днес. Надявам се да ви е харесал, надявам се да съм ви дала някакъв inspiration и вие да направите нещо за Хелоуин, ако ходите на парти или нещо от този сорт. Ако ви е харесал, може да харесате видеото, примерно. Ще направя няколко кадри сега отвънка, цялостно вече да може да ме видите. Надявам се да сте ви е харесал, надявам се да се забавлявали с мен. Много ви обичам, петелчета, и чао!